Най-големият съвет, който мога да дам, е просто да си купят билета. Това е. Просто там започва всичко и свършва всичко. Здравейте в Матине! Днес в предаването ще си говорим за една сравнително нова мода, тази на дауншифтерите. Хората, които шофират, ще ме разберат много добре, но обяснявам, че това изглежда горе-долу като да върнеш една предавка назад, за да намалиш скоростта на автомобила. Същото се случва и в живота. И днес в Матине се срещаме с едно много слънчево и интересно момиче, което прави точно това, а и нещо повече. Тя зарязва работата си, зарязва България, зарязва семейството и тръгва да пътешества из Бали, Виетнам и къде ли не със собствените си спестявания. Много се радвам, че тя отдели от времето си и за Матине и за това с усмивка казвам здравей и добре дошла Радина Минчева. Здравейте! Как си? Къде те намирам? В момента съм във Виетнам, в едно малко градче. И сме в едно от бунгалата, които намерихме с хората, с които се запознах в Бали. В момента обикаляме заедно в Виетнам и се намирам тук. Доколкото разбрах, си пътувала с нощен автобус. Как беше? Със сигурност беше много по-приятно от билата, с който съм пътувала години наред от София до Варна. Големи, удобни са, имаш къде да се зареждаш телефона, също времето не се усеща, имаш в някои автобуси имаш телевизия, много е приятно, има климатик, изобщо не се усеща пътя. Ами това си звучи като съвсем луксозна работа, това пътешествие. Сгреших ли като те определих като дауншифтър? Ти самата как се определяш? Ами аз не обичам да се определям по един начин. Обичам да бъда много различни неща едновременно. Точно това обичам и в пътуванията си, защото имам свободата да бъда каквато искам, когато си поискам. Да, може би дадох стъпка назад, но тази стъпка назад със сигурност ме изстреля много повече напред, отколкото абсолютно всичките неща, които си мислях да правя в България, ако остана. Така че аз смятам, че е много-много полезно да дадем крачка назад, за да си поемем въздух и да се приготвим за следващите неща, които ще ни се случат. И аз съм много благодарна, че го направих, защото в момента съм толкова по-щастлива, като бях преди. Така че със сигурност бих съветвала всички да дадат крачка назад. А ти самата как стигна до това решение? Помниш ли момента, в който осъзна, че имаш нужда да дадеш тази крачка назад? Ами, много силно се усещаше в тялото си. Моето тяло го познавам много добре и просто усещах как съм изморена, как съм изтощена от начина на живот, който водех. И просто не се чувствах добре. Имах нужда от промяна, имах нужда да се развивам по различен начин. Имах нуждата да се сблъсквам с много повече ситуации за много по-кратко време. Исках да опознавам нови култури, исках да обикалям нови места и това беше единственият начин за мен да го направя. Единственият изход беше просто да тръгна. Дълго време ли ти отне да организираш пътуването си? Какви бяха стъпките? Ами, първите ми пътувания бяха организирани, да. Имам стъпка по стъпка начините, по които съм организирала пътуването си. Аз ги споделям, защото искам много повече хора да пътуват. Но последното ми пътуване беше напълно спонтанно. Купих си билета 2 дни преди да замина. Така че със сигурност не беше планирано. От колко време вече си в това странство, ако мога така да го нарека? Вече е месец и половина. Бях 1 месец в Бали. Мина почти половин месец, откакто съм във Виетнам. И не съм сигурна колко време ще продължи. Надявам се колкото може повече. Но това са едни от най-щастливите ми мигове. Аз се чувствам прекрасно тук и затова се надявам да продължи много-много дълго време. Колкото повече, толкова повече. Да. Какво си помисли, когато се качи на самолета за Индонезия? Имаше ли такъв елемент на страх от непознатото, от неизвестното? Разбира се, страхът винаги е бил там, но аз винаги се старая да правя нещата въпреки страха.
даже когато усещам, че ме е страх, това е за мен добър знак. Това значи, че излизам от комфортната сезона, правя неща, които не съм правила до сега и просто ме е страх от неизвестното. Но от моя опит повечето пъти неизвестното ми е дало много повече, отколкото да ми е взело. И аз се чувствам в комфортната сезона, когато не съм в комфортната сезона, ако мога така да се изразя. Позволи ми въпроса, но как се издържаш там? Аз знам, че имаш travel дневник и виртуален гид, но те струват само 2 евро. Това достатъчно ли ти е? Ами, аз ги направих на минимална цена от 2 евро, защото исках всеки да може да си ги позволи. Но също така оставих и варианта всеки да даде колкото иска. Тоест, ако някой реши да даде 15 евро, може да даде 15 евро за дневника ми. Или за гайда ми, за каквото реши. В момента имам и програма, с която помагам на хората да си организират пътуването. Супер! Да, ако някой иска да си организира по-бюджетно пътуване, без значение до коя дестинация, заедно сядаме и разглеждаме какви са вариантите, как може да се случат нещата, по-евтини хотели, по-евтини места и така нататък. Но за моя голяма изненада, ужасно много хора искат да подкрепят пътуванията ми, искат да видят още и още. И да, минималната цена е 2 евро и се радвам на абсолютно всички, които си я взимат всеки ден. Но искам да благодаря и на хората, които наистина отделят повече средства. За мен беше нереално. Първият път, в който получих продажба за повече от 30 евро, казах, вау, това наистина е нереално, че някой е седнал и се казва, не, аз искам да й дам много повече, искам тя да пътува. За мен това е много, много специално и съм толкова щастлива, че поех риска и че повярвах в себе си, че наистина хората ще има интересно и наистина ще има хора, които ще ме подкрепят, защото си беше доста голям риск. Когато пристигна в Индонезия, познаваш ли някой там или тепърва трябваше да опознаваш културата, местните хора? Втория път, когато дойдох в Бали, познавах някои хора, но аз не се видях с тях. За съжаление, не можахме да се видим, но първият път, когато дойдох, не познавах абсолютно никой. Не знаех къде отивам, не знаех при кого отивам. Аз доброволствах първия път. Хората се оказаха прекрасни. Преподавах английски в едно от много малките местни градчета. И хората бяха просто толкова мили, толкова добри. Аз спях при тях, имах си собствена стая, но живеех както живеят местните. Нямах топла вода, ядеше си с ръце, винаги за закуска, обяд и вечера си ядеше ориз, нямаше нищо друго за ядене. Дори десертите бяха с ориз, което за мен беше много странно. Необичайно, да. Но те ме научиха на толкова много неща. Даже аз мисля, че те ме научиха на повече, отколкото аз ги научих. Но се запознах с тях втория път, когато дойдох. Отново познавах единствено учениците ми и хората, при които останах. Но просто аз втория път си на екскутер и обикалях цялата местност. Така че втория път също не срещнах познати, но направих много приятели по пътя. И много пъти за мен това е много по-интересно, отколкото да имаш вече хора, които познаваш на мястото. Защото когато си сам и когато отиваш на нови места, се запознаваш с нови хора, опознаваш нови култури, защото не опознаваш само мястото, на което си, ами опознаваш и хората, които срещаш. Примерно, може да срещнеш хора от целия свят и да се запознаеш с тяхната култура чрез хората, които срещаш. Което за мен е много, много интересно и в момента направих и подкаст, в който обяснявам за срещите си с тези хора и за различните култури, които виждам чрез хората, които срещам, което за мен е много, много интересно и заради това исках и това да споделя по някакъв начин. Сигурна съм, че и на нас ще ни е много интересно да чуем подкаста ти. Къде можем да те слушаме? Можете да го намерите в Spotify, в Apple Podcast. Има го и на двете места. Може там да го слушате. До сега имало ли е момент, в който да съжалиш за решението си? Да си кажеш, Боже Господи, защо ми беше цялата тази работа? Не. Категорично. За нито една секунда това не ми е минавало през главата. Аз съм благодарна за всеки ден, който имам тук. Благодарна на себе си толкова много, че взех това решение.
наистина нито един път не ми е минавало през главата, че съжалявам по някакъв начин или че искам да се върна. Може би има моменти, в които съм се чувствала не нещастна, но просто в някаква ситуация, която е била по... не неприятна, но... Напрегнато, кажа, да кажем. Да, не толкова приятна ситуация. Но в такива ситуации аз се радвам, че ги има, защото оценявам след това хубавите неща, защото не винаги е лесно да пътуваш. Защото аз пътувам, не съм на ваканция, има много голяма разлика и има голям стрес, когато пътуваш на различни места, има много несигурности и много неща, с които трябва да се справиш. Затова някои пъти наистина се изправям срещу себе си, но пак казвам, точно тези ситуации аз ги търся и искам да порасна чрез тях. Според мен е много полезно, понеже когато съм свикнал от сега да се справям с тежки ситуации, които ми се случват, после когато ми се случват в живота лоши неща, аз познавам себе си и познавам начините, по които мога да се справя с ситуациите и смятам, че това ми дава много-много. Напълно съм съгласна с теб. Ти ми разказа за Бали, а сега във Виетнам. Как минава един твой ден? Какво правиш там? В Виетнам е малко по-различно, защото разстоянията са много по-големи. От едно място до друго място ми отнема около 7-8 часа. Така че предпочитам да остана в една час за по-дълго време, да отида на друго място, после да се върна обратно в друга час. Така че тук по-скоро разглеждам забележителности, почивам си, връщам се на място, където оставам, разглеждам там, запознавам се с нови хора, говоря си с тях. По много различен начин минават дните, понеже обикаляме много различни места, сами по себе си са много различни. Едните са в планината, другите са големи и големи градове, които всичко е хаос. Така че деня минава по много различен начин. И на мен това ми е точно много интересно, защото няма един и същи ден два пъти. Не мога да кажа в един мой ден аз правя това, това и това, понеже всеки ден е толкова различен от предния, че няма как да го опиша и няма как да го сложа в една кутия. Това правя всеки ден. Всеки ден ям, къпя се и правя тези неща всеки ден, но оттам нататък нищо не е сигурно. Знаеш ли вече коя би била следващата ти дестинация? Ами, 20 минути преди да започнем да си говорим, ми одобриха визата. Следващата ми дестинация е в Камбоджа. Честително! Благодаря! Радвам се, че си получих визата без проблеми, понеже за Виетнам беше малко приключение. Така ли? Защо? Защото чаках много по-дълго време, отколкото трябваше и се изпуснах три пъти полета заради тази причина. Да, след това останах два дни повече в Бали заради това и трябваше да си платя и оставането за два дни, което беше 100 евро. Така че беше цяла ситуация с визата за Виетнам. Заради това съм безкрайно благодарна, че сега нямах никакви проблеми с визата ми за Камбоджа. След седмица и половина, може би, на 8-9 март отивам към Камбоджа. Съвсем скоро. Сама ли ще пътуваш натам? Да. В Камбоджа ще бъда напълно сама. Аз сега съм за последен ден с приятелите, които срещнах. Отутре започвам да пътувам отново сама, понеже пътищата ни се разделят. Искаме да видим различни неща в различни части на Виетнам. Така че отутре отново започвам сама и много се вълнувам къде ще отида и какво ще се случва. Но се надявам отново да срещна много хора, защото наистина с тези, които съм сега, наистина са като семейство на пътя. Пожелавам ти и аз да срещнеш такова семейство на пътя и в Камбоджа. Редакторът на нашето предаване Криси Димитрова, която организира нашата среща, ми каза непременно да те попитам за една ситуация, в която си наранила крака си, но си се превърнала в истинска атракция в селото. Какво се е случило? Ами, аз съм много спъната като човек. И аз, не се притеснявай. Майка ми от малко ме е запомнила. Аз падам навсякъде, не може да е равен пътя, аз съм на земята. При което седмица преди да реша да остана в Бали,
се разхождах в един от парковете и паднах много, много жестоко. При което беше много сладко, защото всички местни започнаха да се насъбират около мен, започнаха да ми носят мед, да носят някакви билки, които да завържем крака. Всичко друго, но не и аптечка. Всичко днесха. При което аз им казах, нали, всичко е наред, не се притеснявайте, въпреки че крака ми беше много, много зле. Дойде полицията дори, дойдоха, всичко наред ли е, да, наред е, не се притеснявайте. При което станах аз, нали, те си тръгнаха повечето местни, станах и отидох да хапна нещо, понеже кръвното ми е много ниско по принцип и когато паднах, тече много кръв и съвсем ми падна кръвното. Да хапна, при което естествено ядох на сигурен, което е тяхното най-известно ястие и отидох да си плащам. При което отивам при него и му казвам, нали, може ли да си платя? И той ми казва, не, нали, няма да плащаш. Вика, че ли си момичето, което беше паднало малко по-рано? И аз сега седя с кръка, нали, той е целият. Аз съм, няма как да излъжа. Аз съм. И той ми вика, няма да плащаш. Как така няма да плащам? И ми изкарва снимка на телефона си, как съм паднала долу на земята. Някой ме е снимал. И ми показва, вика, не. Тази снимка е изпратена. Вика, тук няма да плащаш. Нищо няма да плащаш. Важното е да си добре. Так, и аз тази снимка се е превърнала в някакъв фри пас. Да, и аз само си мисля как някой ме е снимал и в момента сигурно си имат някаква група на селото, където се изпращат някои неща. И просто тази снимка е там и описва как примерно аз съм паднала на земята и как всички са около мен. И със сигурност съм много известна в това село, защото има пъти, в които трябваше да се върна обратно. Хората си ме поздравяваха, питаха си ме как съм, дали е добре крака. Хора, които никога не съм виждала през живота си. Така че това само показва те какви са като хора. Не си набали едно прекрасно място, където каквото и да ми се случи, аз съм сигурна, че има кой да ми помогне. Разбирам, че си спала в нещо като капсула. Какво представлява тази капсула? Ами, тази капсула е много, много, за мен беше много интересна. Трябваше да остана една вечер там, но понеже визата ми забави се отказва три пъти, останах там една седмица. И тя представлява, представете си просто капсула, в която можеш да влезеш, има легло, телевизор и къде имаш огледало, къде да се зареждаш телефона и една лампа. Общо взето това е капсулата. Аз малко се бях притеснила, че няма да вляза в капсулата, защото аз съм много висока, аз съм 1,80. Но успях да вляза. Ако трябва да бъда честна, беше много приятно. За мен беше интересно, беше приятно, защото беше нещо ново. И аз много често спех по хостели и не толкова приятни места. Така че това беше изолирано място, където си имах собственото пространство, където си имах удобно легло, удобна възглавница. Беше много приятна температура, защото може да си я намествам. Абсолютно всичко беше наред. На мен много ми харесва. По-рано спомена майка си. Семейството ти как реагира на това твое решение да заминеш? Ами, на заминаването ми нямаше никакъв проблем. Проблема беше, когато им обявих, че искам да остана. Защото първоначално трябваше да стана само 10 дни в Бали и да се върна в България. Което за майка ми няма никакъв проблем. Но аз си спомням деня, в който трябваше да се връщам. Извъннах и просто си казах, че не мога. А ти си казала, че няма да се връщаш? Ами аз не бях решила до последния ден, в който трябваше да се тръгна, не бях решила, понеже не знаех дали дневникът ми ще се продава достатъчно, за да мога да се издържам. Но последния ден си казах, аз вярвам в себе си, вярвам, че мога да го направя и просто останах. И да кажеш такова нещо на майка си, имайки предвид, че не си сигурна какво може да се случи, наистина беше голям шок за нея. Но след като прие този шок, ми звънна и ми каза, аз те подкрепям и съм до теб и знам, че ще успееш и всичко ще бъде наред. Така че тя винаги много ме е подкрепила, винаги
е била до мен. Сестра ми по същия начин. Просто винаги съм усещала подкрепа от тях и по никакъв начин не са заставали между мен и мечтите ми и това, което искам да постигна. Така или иначе, аз преди да дойда тук, бях в София, отново не бях, не живеех с тях. Аз на 18 се изнесох и от тогава живея там, така че дали съм тук, дали съм в София, ако трябва да бъда честна, няма голяма разлика, въпреки че сега ми се обаждат по-често, защото просто съм на другия край на света. Да, разбирам. Какъв съвет би дала на хората, които искат да тръгнат по твоите стъпки, но като че ли все още не са събрали смелостта да го направят? Най-големият съвет, който мога да дам, е просто да си купят билета. Това е. Просто там започва всичко и свършва всичко. Когато си вземеш билет, първо, че билет си е скъп, за да дойдеш до тук, така че вече, когато си взема билета, малко хора ще се откажат, защото са дали доста пари да си вземат билета. Но аз, според мен, всичките страхове, които имаме, са просто от безизвестното. Не знаем какво ще се случи, въобразяваме се всички тези неща, които може би ще се случат. 90% от времето не се случва нищо. 90% от времето се случват толкова хубави неща, които даже не сме и подозирали, че могат да се случат. Не сме си и представили, че могат да се случат. Просто аз, ако трябва да бъда честна, в най-смелите ми мечти не съм предполагала, че се случи това, което се случва в момента. Така че, ако просто се доверим и най-вече се доверим на себе си, смятам, че всичко ще бъде наред. Няма значение какво правим, дали искаме да пътуваме, дали искаме да работим нещо, дали искаме... Без значение от мечтата ни. В момента, в който вярваме в себе си и просто се доверим, че всичко ще бъде наред и, разбира се, вложим усилията, всичко ще бъде наред. Според мен няма как да не се оправиш. Радина, много ти благодаря, че отдели от времето си и ни направи част от твоето приключение. Желая ти да си изкараш прекрасно в Камбоджа и много ще се радвам скоро да се видим пак, за да ми разкажеш къде си била и какво си правила там. Аз също много се радвам. Благодаря ви изключително много и ви пожелавам всичко най-хубаво. Тъпкано да ти се връща. До нови срещи! До нови срещи!